Здравейте, скъпи приятели! Здравейте, гости и жители на нашата столица София! Специално се обръщам към вас, защото искам да ви поканя на първоюнски семинар. Да, 1 юни е денят на детето, но в този ден аз ще бъда в София с семинарът "Оризта на предците е наша съдба". Ще ви разкажа защо сме свързани с съдбата на предците си, как техните случки в живота, техните емоционални състояния са директно свързани с нас. Ще ви разкажа правилата и законите на рода. Имаме много интересна програма за целият 1 юни. Тя е концентрирана и съсредоточена върху най-важното, което трябва да знаете, свързано с вашият род. И така семинарът ще се проведе от 10:30 до 5:30 в Арт Хотел Симона. В него ще научите, що е род и важността на родовите закони, кои са родителите ни и как те са пътека към нашия род. Ще научите за ролята на баба и дядо за нашето лично щастие, за енергийната подкрепа, която получаваме от братята и сестрите си. Ще ви подскажа как може да решите родовите травми и проблеми чрез българската обредност. Това занятие и този семинар го провеждам под егидата и с участието и записването на Академия Знание, моите приятели от София. Потърсете Академия Знание и се запишете за еднодневния семинар, който е и на много приятна цена, уверявам ви. Аз ще бъда в София, за да се срещна с вас и да разговаряме по родовите закони. Може да се обадите на телефон 0898 508 171 и да поискате повече информация и да се запишете за семинарът "Оризта на предците – наша съдба". Аз съм Аида Марковска и съм родов терапевт, основател на школа по родова терапия. Работя с българските родове по собствен, много интересен метод, свързан с българската обредност. Ще се радвам да ви видя на 1 юни в София.